неделя времето на Черноморието ще бъде дъждовно. Температурите във Варна ще варират от минималните 10 до максималните 11 градуса. Температурата на морската вода е 11-12 градуса, вълнението на морето около 3 бала. В Русе, Шумен, Добрич и Бургас времето ще бъде също дъждовно. Минималните стойности ще бъдат 7 градуса в Шумен, максималните ще достигат до 12 в Бургас и Русе. В понеделник и вторник ни очаква разкъсана облачност с максимални температури съответно 11 и във вторник 12 градуса. В сряда температурите ще се запазят същите, ще преобладава разкъсана облачност, но са възможни и превалявания от дъжд.